Какво се случи с нашите герои до сега? Моро опита типичната белгийска закуска – сурово яйце. Не на начин ще го пия сурово. Сурово. Гранд пас на так или на так? Валя откри, че в Сингапур имат голяма гей общност. What are this? Le drapeau. Сингапур. Thank you very much. Okay. То ги взе всичките. За малко да им приседнат белгийските гофрети на цената на дневния бюджет на град Златица. И са тези палачинки, бе, човек. Аз те ги спия едно шема стикер. Explosion. Caramel, salt and lemon thyme. Изисканата европейска кухня се оказа голям залък за Валя. И това не е всичко, както биха казали колегите с мултифункционалното ренде. Ето какво ще преживеят Валя и Моро днес. Езикът е прозорец към света, но ромите май отдавна са го изгорили, за да се стоплят. Моро, ви сега. Трябва елементарните, най-важни неща да възприемаш. Много са трудни за мен. Трудни са, обаче ви сега. Аз не Тук мога си да имаме изговарям. един френски разговорник, аз ще ти покажа най-важното. Ето сега, ако се блъснеш, примерно, в некой. Аз да не съм пиян да се блъскам в некой. Пардон, това ще го запомниш. Пардон, значи му се извиняваш. Пардон. Винаги се случва, като си в чужбина, да блъснеш някой или просто да го изшиеш и като го лепнеш на тротуара, трябва да кажеш пардон. Hello. Hello, yes. Се да. И ще правиш да. One, three, не. One, two, three. Water this. Какво е това? Water this. Билет търси. Билет, добре, спокойно. Сега ще видим къде пише билет. Лаба дистрибутор. И можеш ли да го прочетеш? Нали, на български ти е написано. Ти верно се правиш на индианец, пишеш та машина, погледаш. Лаба дистрибютер. Къде бюстер четеш? Ето го, това нещо, ето там... Лаба дистрибютер. Лабо дистрибутер. Бутер, като кажеш дистрибутер, Като се билети, забута на някой ягне и ще се оправим. Уескон, пран, луе, бюс, пюр, алея. Деме къде да отида, на коя алея, да взема Трамвайите автобус. от алея ли се ловат? Не са ли от спирки? Моро, тук алея означава спирка. Не, за пазарлък, да се пазариш с него. 50-50, 50 на 50. Тиеш някой в магазин и казваш, нямам толкова пари няма, правиш сраменети и казваш, така, двамата с очи с мимики, не мога да ти го, не го знам аз и казваш да направиш пазарлък, 50-50, правиш 50 на 50. Вода беше ватер, на английски ватер. Ватер. Донесат някаква ватенката, ще чуда какво да правя. Вода. Обаче ето аз няма да ти ги пиша на английски. Ватер. Или вател. Water this. Water flag. Вател. Така може да се оправя след 30 години. Ние как учиме и те трябва да учат. Така е спор. Ще отворено училище тук, в Белгия. И ще влизат по ногти и по гащи са. Пикаещото момченце или манекен пис е един от символите на Брюксел вече повече от 5 века. Интересно е, че през по-голямата част от времето момченцето е облечено. Има над 600 различни костюма, включително на Елвис Пресли и Мики Маус. Манекен пис е обличал и българска носия. Интересно е, че когато се поставя нова дреха на пиклюто, той се отблагодарява на посетителите не с вода, а с бира. Ало? Охо, Моро, Валя. О, Андрей, какво правиш? Май го пием кафе тук с Валя, разглеждаме списания.
Как е? Как си изкарвате? Хареса ли ви в Брюксел? Много е готино, ама много студено, бе, човек. Що не каза да си взема вълнените дрейве? Сега ще ви съобща вашата нова мисия. Има за нас една мисия. Андрейчо. Трябва да намерите една от основните забележителности в Брюксел. Трябва да намерим една от най-големите забележителности. Как беше? Манекен Пис. Пикаещото момченце. Манекен Пив, запиши го. Манекен Пив. Така? Задачата ви обаче е да стигнете по-отделно до тази забележителност. Като Моро тръгва от гарата, а Валя от катедралата. И ще видим кой ще бъде първи накрая. Аз ще тръгна от гарата, ти от кадетралата. Катедрала. Да. Айде, чао и хубаво да си изкарате. Айде. А ти реши да ги сблъскаш. Да видиш кой е по-бърз. Добре. 20 лева. Валя. Една. Ясно си се Валя. В момента се намирам тук пред тая огромна катедрала. Трябва да намеря една много голяма явно забележителност, която се казва Монте Пюс ли беше? Мисля, че Монте Пюс. Монте Пюс? Монте Пюс. Манекен Пив. Манекен Пис. И суведер. Благодаря. Добре, бе, аре, за да басиш ще фана. Ай, Мор. Мила китайска жено, ти майка, ти баща, кажи, къде е това пикаещо момченце? Моля, please. Манекен Пис. Mannequin piece. Манекен Пис. Just to go straight. Надолу, окей. And then the load is 1 and 2. Едно, две, така. But it's left side. Мерси. And then Thank you. Make a left. Thank you. Okay? Thank you. You're welcome. Thank you. Please. Button, please. I don't know. Mannequin. I don't know. Sorry. We're new here too. Water name. Water name. Как да продължа? Как? Направо? Как? Comprends pas ce que vous me dites. Thank you. Please. Bonjour, madame. Bonjour. Опа, грешка, мадам се оказа мусю. Please. Моля, please. Oula, c'est par là-bas, mais je sais pas plus. Не разбирам. No English, no испаньол, не. C'est par là. Моля. Ако Валя каже още веднъж моля, може би ще й оставят някое евро. Тук надолу, Par là. направо. C'est tout ce que je sais. Наляво, надясно. À mon avis, par là. Направо. Thank you. Той изглеждаше по-зле и от жена. Той е бил мъж, бе. Той да не е някой хемофродит. Манекен Пив. Те ще му свънат името 35 пъти. Е така тръгват слуховете. Манекен Пив. Значи надолу. Къде пикае човека, вики? What do you want? Манекен Пив. Mannequin piece. Tout droit. Grand place, hôtel de ville. Hein. Фонтан. Oui, fontaine. Fontaine, oui, il y a une fontaine. Petit, hein, petit mannequin. Je vous en prie. Това? Какво е това? Дай, Валче. Той е някакъв фонтан. Фонтан с пикаещо момче. Water this. Манекен? Si. Къде? Тука? Накъде? Надолу? Си. Тука. Манекен. Манекен си.
Валя сигурно е непобедима на игра на филми. Този случайен белгийски минувач за малко да види нагледно, що е това пикаещо и има ли почва у нас. Ние сме тук. Please. Mannequin, please. Mannequin piece. Да, mannequin, please. Mannequin piece. You go here, this way, the first one left, and you go to the street. Then it's a mannequin. Ще го намериме то известен пикаеш манекента. Колко да пикае, бе? Да премина. Мерси. Цепи по диагонал и хич да не ти пука. Yes. Yes, the first one left, the light one, the red one. Да. You go to another side. Then it's a mannequin piece. Благодаря. Къдя го тос манекен, бе? Колко е висок, бе? 1,20 м, 2 метра ли си та си манекен? Mannequin, please. Mannequin, please. От тука ли? Тоест черният микровоз вече трети път е при Моро. Сигурно иска да го натика отзад и да му вземе бъбрик. Братовчета, ма съм го забравил. Като дете съм го оставил и вика, Моро, какво става тук, бе? Какво правиш, бе, човек? Mannequin, please. Това момче пикае. Момче. Момче пикае. Water this, water this. Tout droit. Направо. Et la deuxième à gauche. One. Едно. Три. Две. Et c'est tout droit après. Така. Благодаря. Бай-бай. Манекен, плиз. Ето, манекен, плиз. Намери го. Манекен, плиз. Манекен, пис. Ето тук някъде трябва да е. Това са май японци ли са, китайци ли са, някакво шести имат или са много голяма група на екскурзии. Моро, ти къде си сега, бе, байла? Аз съм номер 1, и колко е важно човек да знае малко думички. Кой сега е номер 1? Сега ще фрасне. Той е първи. А? Той е първи. Как бе? Ето го, намери го. Това е нещо като фанфари, като такова. Ето, бе, ние сме тук, бе. Аз го намери. Кога бе ти? Сега. Значи сме преди тях. Аз съм 2 минути преди. Абе, аз 5 минути си преди мен. Аз там колко си говорих с едно момиче. Ти ви знам да си, аз го намерих. На теб ти е чисто улицата. На мен не е чисто, тук знаеш колко китайци, такова не може да преминем, спираха камерите. Да, заедно. Заедно. Дай да направим консенсус, че заедно. Заедно може. Да, заедно. Хикс, да. Това пикащо ученце, то какво му е атракцията на тази глупост? Хайде на здраве. На Гран Пласа за втора поредна година се организира голямо българско хоро. Събитието е по идея на българския еврокомисар Кристалина Георгиева. Ние сме ученици от Нух и Широка лъка. Направихме, както се казва, голямото българско хоро за втори път. Беше хубаво, защото валеше по време на... Като вали дъжда, нито един българин не се отказа от хорото, а всичките продължиха да играят. А другите хора тук от Брюксел се изкриха и само гледаха как ние въртим хорото и това на мен достави много голямо удоволствие. Ние вървяхме по пътя и хората викаха България, България и развяваха нашите знамена, въпреки че нито знаят езика, нито знаят нещо за нас. И просто тук учиха стъпките на момента от нашите танцори и играха с нас и се забавляваха в тези 2-3 часа и беше невероятно просто изживяването. Повечето на площада бяха българи и се радваха като видят шевиците и като видят носите и се радват на това нещо. Ало? Кой е? Ники съм. Ники, кажи. Моро, време е за новата ви задача. В момента на 1 май в Брюксел има Балкански фест. Така?
В момента има балкански фестивал. Фолклор. Така? И ще има голямо българско хоро с ученици от музикалното училище в Широка лъка. Тук има ансамбъл от Широка лъка. Имаме ли идем да изиграем с тях едно хоро. Има от България хора, да, от Широка лъка. Да. Добре, Ники, отиваме, сега се запътваме натам. Здравейте, момчета! Ние сме от България. Моро и Валя, ако сте гледали картицата. Сега ние имаме мисия тук с вас да направим едно хубаво българско хоро. Става ли? Да. Айде, тръгаме ли? Айде! Нека поканим на Брюксел. Какъв добър оркестър сте, да тропнем едно хубаво българско хоро. Живи здрави да сте, момчета! Успех в живота ви пожелавам, да видят Брюксел какви музиканти имаме и какви начетени момчета. Валя и Моро се включиха в българското хоро заедно с ученици от училището по фолклорно изкуство в Широка лъка. Браво! Живи здрави да сте! Що ми ръкопляскаха, значи им хареса. Бяха доволни и направиха поклон. Явно им хареса. Ла. Я фани Валиче. Ай. Чакай, ти го води, аз обратно взех да го бъда. Хоп. Така. Хоп. Е така. Така. Приятно ми, аз съм Мари. Сори. Браво. Айде. След рекламите остава да видите фотосесията на Валя пред Атомиума, атракцията Валя и Моро в парк Мини Европа. Какво посъветва Есма Реджепова нашите туристи? И дали Моро няма да повярва в силата на мъжката любов сред нощния живот на Брюксел? Интересна композиция. От толкова много забележителности Валя си избра тази кашпа с цветя тип кученца, за да полегне в нея. Ако я очертаят в тебешир, съвсем ще стане като труп. Паркът Мини Европа представлява омален макет на Европа със своите над 300 модела на най-забележителните архитектурни паметници на страните от Европейския съюз. Всеки модел е бил избран по 3 критерия: да представлява археологическа забележителност от съответната страна, да се отличава национално и да изразява нещо европейско. На какво место попаднахме, имам чувството, че съм в приказките на чудесата. Всяка една държава е с нейните най-красиви паметници, които са на това. Това наш какво е? Това Моро е... къде е Брюксел? Това е Брюксел. Дворците, двореца, кметството, това е Брюксел. Гранд Плас. Гранд Плас, това е на центъра, да. Ето го кметството. Това е кметството. Това не е ли часовникова кула нещо? Часовникова часовника. Не знам в коя държава. На коя държава? Не знам. Беше. Не може да се почете с гамма. Това не е в Англия, бе. В Англия не е. В Рим или в Амстердам, едно от двете. Столицата на Англия е Лондон. Добре, не ми викай само. Не ти викам, а ти казвам. Влак? Да, това е в Нотингъм. Влакът стрела. Това е влакът стрела. Влакът стрела? Да. Тък му се чудехме Йоркшир ли или Съсекс. Добре, че Моро ни светна, че е Нотингъм. Тук най-малко има 16 лева български пари. Его, не знам, аз си намислям едно желание. Мисля, че фърлят хората
монети да им се сбъдва желанието. България може да е църквата. Не Рилски знам. манастир да не е. Може да е Рилския манастир. И това напред какво ли е? When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. Може и да е щупено ли? Не е щупен. А? За кой е така наведен? Явно така е. Такъв е проекта си, бе. Може как ли? му вика, бе? Не знам, гледай, има странни и образи там. Чувал, как държат, как иска да го как бутне. беше това? Тук де ги бесеха ли ги там по филмите, де го дават? Еми, не знам. България. Как е това, но ни трябва България. България. Да, България. Има ли го тук? Тук има ли България? Тук. Такова. България, това е Италия, Франция, България. България? Да, забележително. Не сте виждали? Окей, да го вземеш. Може ли, пардон, да видя това? There, at the entrance. Само да погледна. She doesn't know to read. She's asking where is Bulgaria here. Да видя дали има. Тука. See in the book on Bulgaria. България, тука. Точно, браво. Which country? Yes. Ето това. Това тука, дали е тук, така. Okay. Bulgaria. Ето България, монастерио, Рила. В Рила е тук някъде долу, значи тук трябва да са. Значи, това и това. Рилски манастир, да ме. Рилски манастир не е ли онова отсреща? I don't know. Сигурно онова Рилския манастир, нали? Да, Моро, Рилския манастир е точно натам. След Благоевград наляво и после ще питате. Чакай. Чети там. Его. Ето това е Рилския манастир. И къде отиваш напред? Рила. Ето в Рила. България. Това копче не знам. Натисни го, да. Химн на България. Браво. Айде да седим мирно малко. Да има уважение към България. Нас Дунава сине, Моя родина. Ето, намерихме си земен рай. Страхотна. Това го виждам. Това се вживях така сено, че ако бех дете на 5-6 години, може би щех да го сънувам до 20 години това нещо. Като виден ценител на женското изкуство, те натоварваме задачата да определиш... Въобще е женската красота. Да. Да определиш коя е най-красивата европейка. Защото ако флиртуваш добре, това ще бъде мисия и ще можеш да печелиш повече пари, заради които Валя ще се чувства също по-добре. Но номер е, че не трябва да издаваш тази тайна. Мале, тая е штангистка, бе, брат. Тая ще имаме подфръга. Тая трябва да си вземе и въже, да връзва. Добре, значи искаме... Ако ни свърша работа, трябва да връзвам. Колко бой ще ме бие. Значи искаме дисертация на тема европейската жена, прилики и разлики с българката. Да. Научен труд. България. Bulgaria, yes, of course, no problem. Yes, you can do it. Ние сме от България. Yes. България, правиме тук снимки. Ти на колко години си? И от кога си мис България? Мис Белгия, мис България, няма значение. Важното е да носи лента по диагонал. На колко години си? Години. Колко? Аз съм на... Години. I don't know. I don't understand you. Аз съм на... Аз... 10, 20, 36 години. А ти на колко? Okay. А ти? 17.
Yes. Имах честа тук да се снимам с мис Белгия на 17 години. Страшно красиво момиче. Мисля, че до сега така българка не съм срещал като нея. Много готина, боскато, крак да си майката от всякъде, отде ке погледнеш. Абе за такова момиче мой миньор да стана. Тук по принцип в Белгия и в Брюксел повечето са, много рядко се срещат хубави жени. Повечето са едни дебели, боскати, едни такива трътлести. Нали, има и красиви. Сега, например, там миската беше супер, ама той е и малко, 17 годишно, по-нататък не се знае, защото много ядат. Аз сутрин като станеме, те се тъпчат като пеликани. Кака вратко трябва да връзваме. Много трябва. В лицата вече минат ли 35-40 стават като мечки стръмници са за мен. Тук в момента има. И това задното е вратко, едната и добре. Нещо не идва тук да има даник на санда. На лошо место ли сме застанали? Ей, това е много удобно. Това ще е. Ако бе не трябва да стана върваната, ние аз как си знам. Ще ма пита за бае Моро. Пока кларнето черното. Има и хубави, има и грозни, сега на всеки очите гледат различно, но през моят поглед така изглеждат белгийските жени, европейските. Чакам с нетърпение да видим. Познайте за кого се вълнува толкова много, че Моро дори си облече костюма от новобранската. Бахтан Тели. Оттуда бахтан. Все едно, че е да везди кафтени. Талита веста, петринки, шавети, трайни. България, вижте ме с есма се снимам. Това никой не може да го почувства. Поздрав до България. Никой не съм вярвал в живота си, че се срещна с... На живо това е на ромски се поздравихме, да знаете. По-ромски сборувахме. Като богини, все едно, че Бог вижда. Благодаря много, много и благодаря. Как е при вас българите, Лили Иванова, тя си е така нашата прима, ромската прима. Твоите песни за нас са все едно, че слушаме, какво да ти кажа, ние настръхваме. Това е... Песните ти имат смисъл. Може би ти пееш това, което си преживяла. Имаш много хубави балади. Съчувстваш на ромите, сигурно така и... Възпяваш живота. Просто възпяваш живота. Ние сме имали един голем настан 76-та година во Индия, во град Чандигар. 27 земји беа представници од ромската популација, од Русија, од сегдека. Сакам да кажам дека јас 76-та година во Индија сум прогласена за кралица на ромската музика на целиот свет. Затоа што јас не ги мешам песните со македонските, со турските, со грчките. Да. Си пеам традицијата. Ние трябва да обиколим още 9 европейски. Но ни остават още 8. Какъв съвет би ни дала как да се отнасяме с хората? Не знаем език, като видим някой с жестове или с мимики, как да може да си намерим храна? Не знаем език, това е. Много ни е трудно, притеснено и ни е много трудно. Па най-добре е, пошто не го знаете язикот, бърза храна да ядете негдека. Да ме дюнери където? Не, бърза храна, къде што бързо се прави храна. Има, например, во Холандија, морам да кажем, има турски ресторанти, каде може да си погледнеш што има за ядење и ќе си одбереш што сакаш да ядеш. Да го покажем с пръст. Со пръст ќе си покажеш. Значи то на калкулатора. И то не е много скапо. Есма е уникален човек. Валя, аз ти казвам направо. Сега аз едно, че си говоря с майка. Да, много готин човек. Аз се почувствах нещо развълнувах се. Много ти благодариме за това, че ни отдели това време. Извинете, с вас трябваше първо да се поздравам. Много
ми беше драго да знаеш. Господ да е с тебе, да ти благослови. Да вървиш нагоре и напред. И да работите за ромите така. Да работите за ромите, ки има просперитет. Айде, живи здрава, Бог да е с тебе. И с вас исто така. Айде, довиждане. До вечера ще дойдем да те слушаме непременно. Добре, всичко хубаво. Айде, всичко хубаво. Аз се разплаках, защото Еско, когато взедох, тя изпълняваше една песен на Демек за ромите, че много са преживяли, че са бедни и това нещо ме докосна и се разплаках. Bye. Hello. Dimitri. Marин. България. Моро. Бира. Браво, брат. Браво, Димитри. Още една. Малка. This малка? Да, окей. Окей, брат. Ай. Да пием една бира. Къде е Димитри? Да ни донесе един пепелник, Димитри. Окей. На оръжие. Thank you. Много студената бира, бе. Умрям от студ, бе. Популярната у нас неделна реплика "Отивам за бира" в Белгия може да ви отнеме до седмица. Брюксел предлага около 500 вида бира. Най-характерната е трапистката бира, която се произвежда още само в 3 държави по света. В Брюксел бирата ферментира спонтанно, което означава, че не й се прибавя мая, а се остава да ферментира благодарение на бактерия, която се среща само тук. Живи здрав, Димитри! Inside, little sugar inside. It's a virgin beer. На оръжие! Ние сме първи братовчели столки. Как се казваш? Хамиду. Супер! Супер!
откъде си? Откъде си? Къде си? Откъде? Ние от България, България. Il vient pour les pieds dans le plâtre, il vient passer la mer Rouge. Да, ние от България. А ти? Ah, Bulgarie. Ah, France. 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 Francia, yes. Франция. Елдорадо. Елдорадо. Oui. И според мен са бавно развиващи. Сигурно се учил в Могилино, щом ти е закачил на това. То ми се струваше, че е гей, не знам, но много... Ма притесни външния му вид. Човек, какво искаш? Външния му вид, ма... Какво да ти не е казал нещо, какво ти не пише? Тия пияници не са мои. Тя от мен е омръзнало и ми прави впечатление вече. Ти те пият като за последно сенуче. Но магра сенуче нема пие друг път. Марин. Кристиан. Hablas español? Не, България, България. Soy de Noruega. Norway. Норвегия? Norway. Yes. Bienvenido. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ти разбрали какви са тия? От Норвегия. Тия са тип гейове. Те те сваляха в момента, но ти не се усети. Те ти предлагаха любов да правиш с тях. Добре, само с тях не съм с***ал. Откъде да знам, че са гейове? Как не го разбра то с черното яки? Иска да снима с мене. Снима, казва ти нещо, предлагаш. Откъде да знам какво ми предлага? Всеки мъж, който заговори Моро, е тип гей, а ако го заговори жена, ще получи тип шамар. Горкият Моро ще му се наложи да е моногамен. Голяма държава ли е Белгия? Да. Да. Белгия е голяма държава. Не знам, не предполагам колко жители са, но е голяма. Как изглеждат белгийците? Опиши ги. Има и грозни, има и красиви. Как да ги опиша? Има тънки, има и дебели. Как да ги опиша? Жените са едни бускати да си майката между боските и две глави като моите да влеят. Какъв език се говори в Белгия? Зависи с какъв човек се срещаш. Използва се испански, използва се английски, използва се френски. Японците говорят и те на някакъв тяхен език джуголът. Разбра ли какво е конституционна монархия? Не. За съжаление не разбрах какво е това конституционна монархия. С какво е известна Белгия? Дворците им са уникат, кметството е голямо, имат Европейски съюз. Маникен писка, бе, то маникен и той е метър и 20, той как има едно лилипуче малко от джудже. Гранд Плас, тея топките, където ходихме, пикаещото човече чикията. Аз не знам какво толкова им харесва да видят едно малко момченце, едно църно, грозно момченце и да си държи с извинение она работа и да пикае. Хайде, Валя, ставай да оправяме багажа, че ни чака път. Последния ден в Белгия Валя и Моро освобождават стаята от хотел Штайгенбергер, като под освобождават разбират нещо много повече от собствения багаж. Една химикалка, тук трябва да има още една химикалка, още едно тефтерче да се намират в повече. Ще си взема от всеки един хотел, ще си взема шампуанче, кремче. Ето няма да има повече. От всичко по-малко да се намира. И едни пътъчки ще си направя един скромен подарък. А тук от тези уискитата, моля да си вземем? Деца, да знаете, че тези неща в мини-бара се проверяват докато сте на рецепцията и струват в пъти повече, отколкото в магазина. Си взема това, вземи си ти. Взема по-едно шише от тебе. Не си забравя цигарите. Мамата. Валя, ми тази плазма дек ще сложим. Телефона да го взимаме ли? Това тефтер не ни трябва, това е с меню. Това си е мой вече. Не мога го остава на Брюкс. Те не знаят как се пуска. Чехли взех, новите, старите естествено ги връщам. Защо ги връщаш старите чехли? Аз си взех едни нови. И тия ли да си взех?
Те са разработени вече. Добре, айде ще си ги взем. Я да видим тия списания дали къде уча в техникума, нема да направя на госпожите един подарък. Ча взем батериите на дистанционното на майката. Какво трябва всичко на аванта? Батериите нема ни усета. Я виж, че ти имаш. Айто, избави. Така. Служи ги в джоб. Айде, стига вече. Много нахални ставаме, прекаляваме. Убава работа, ама циганска. Нещо ми липсва, малко ми се види това. Малко, но от сърце стига, че лакомията не е. Дома нямаме кружки, че аз си отбия 2-3 кружки. Батерии, кружка, вземаме друго, какво? Айде, Моро, че няма време, айде да тръгваме.